Здравейте, аз съм Вики и това е каналът ми Video Adventures. За тези от вас, които не са попадали на него, с мъжът ми, Мити. човек с сметките, Така. бяхме 2 месеца в Азия, като обиколихме 4 държави. Сингапур, Индонезия, Малайзия и още една, която не сме разкрили, но ще разберете скоро коя е, или да я кажем сега. Не, няма казвай. Добре, да има съспенс. Да. В днешното видео ще ви разкажем колко ни излязоха 40 дни в Индонезия, като бяхме в Бали 30 дни и 10 дни на остров Ломбок. Това е второто ни ходене в Бали, като сме обиколили доста места. Били сме на Нуса Пенида, което е островчето до Бали. Общо взето там не започна по-миналата година приключението. Били сме на Чангу, Улвато, Мундук, Сидевен, Амет, Убуд, забравих най-важното. Спали сме и в Санур, Кинтамани. Супер много места, не сме се задържали на някое повече от 5 дни. Като цяло, просто ние така си пътуваме. Не можем да седим на едно място. Но мисля, че това е най-правилният начин да пътуваш, защото просто ако спиш, да кажем, на едно място, да, има си плюсовете като това да получиш по-добър рейт на цената, но пък губиш много време в път до главните атракции. Вече когато си за трети път, например, може да си го позволиш. Но първите 2 пъти, според мен, трябва да си обикаляш доста. Дори не сме обиколили всичко. Има още доста назад. Да, изключително много. Бали не е хич малък остров. Така е. И ако търсите... Буквално може да намерите всичко на Бали, какъвто вайб ви се иска, такъв може да намерите във всяко селце или градче или там както се водят. Има различно усещане. Например, ако търсите coworking места за нетворкинг, партита, плажове, сърфиране, Чанго е вашето място, нашето не е. Но общо това е буквално, не знам, това е място, на което има най-много хора. И може би това не ни харесва, да. Ако искате отново партита и сърф, но по-такъв чил вайб. По-бич вайб. Да, Улвато е вашето място. Ако, например, пък сте фенове на различни йога практики, медитации и всякакви такива. Сте по-духовни. Да, Убуд е вашето място. И също е много добро място, ако сте за първи път в Бали и искате да видите много забележителности, защото Убуд е сърцето на Бали и буквално може навсякъде да ходите оттам. Там са баш оризищата, Monkey Forest и... Да, ти пък Monkey Forest, баш където не сме ходили. Но много хора искат да го видят. Да, просто ние не искаме, за да не ни ухапе маймуна. Така. Също, ако пък търсите по-автентичното като нас, защото ние, разбира се, сме обиколили туристическите места, но сме се пускали на по-така откъснати местенца, където наистина може да усетите автентичния дух и балийците като цяло, без да има тълпи и нищо. Тогава Мундук, Кинтамани, Амет, Сидемен са вашите места. И на север, на запад. Да, но там просто не сме били и не можем да ви кажем. Затова следващия път. Абонирайте се, за да очаквате следващото ни приключение там. За да не видите в небитието. Да. И ако пък, например, търсите супер айконик гледките, които по принцип се свързват с Бали, а те дори не са на Бали, а са на Нуса Пенида, то Нуса Пенида е вашето място. Няма как да го пропуснете. Просто задължително на първото отиване мисля, че трябва да отидете там. Да. Там е малко по-различно положението, отколкото в Бали. Внимавайте с скутерите там. Ако не сте карали скутер, не препоръчвам да се качвате за първи път на скутер на Нуса Пенида, защото пътищата са ужасни. Повечето скутери предполагам, че са разбити от всякъде. То не нашия беше. И така, да. И аз не бях карал от няколко години скутер и обиколихме целия остров. За 2 дни. Тежко бойно кръщене, мога да нареча, че беше там. Абсолютно да. Само 2 пъти излезахме от пътя. Един път даже в насречно. Пък ако търсите тотално Island Vibes и безгрижие, където няма дори коли, мотори и каквото и там превозно средство да ви дойде на ум, а само колелета, то Гили Айланд са вашето място. И едно от нашите любими, може би,
2 пъти се връщахме там. Даже на рождения ми ден бяхме там. Ще гледате видеото, за да разберете защо толкова ни харесва. Да. А пък ако сте големи приключенци и вече имате малко опит така с... Нали, първата стъпка в Индонезия е Бали, според мен, за всеки. Вече след това може да навлезете към другите острови, които не са чак толкова туристически, като например Ломбок. Ние пробвахме там 10 дена да бъдем. Получихме си приключенията. Нищо няма вече. Реално и аз съм доста добре. Но да, там определено не е за типичния турист, така да го кажа. В смисъл, може би в Кута е окей, защото е доста развито и има усещане, че се носи в Улувато, но, например, Сембалун и Тетебато са супер откъснати от туризма места, където буквално дори за спането ни беше малко трудно, но за това малко по-късно. И така, сега да продължим или по-скоро да се върнем назад с първото нещо, което ви трябва, когато тръгвате към Бали. Самолетни билети! В момента гледаме постоянно цените за Бали, но имайки предвид, че се води война в Иран и има доста голямо покачване на петрола, в момента самолетните билети са от Истанбул до Денпасар, което е столица на Бали. Има директен полет с Turkish Airlines, който е на стойност около 600 и няколко евро. Винаги варира. Също така може с Катар, с едно спиране до Доха за 440 евро. Да, горе-долу винаги толкова толкова се върти, да. Една валутка, една цена си И има. от Истанбул също Фиксирана. има и с AirAsia, който е с спирка в Куала Лумпур и след това веднага към Денпасар. Там е 320-330 Да, евро. 320, защото това е по-ниско тарифна авиолиния и съответно няма да очаквате много от нея, но... Да, и си добавете още, зависи как си намерите полет, но полет от София до Истанбул е около 50 до 100 евро, зависи, пак казвам. Да, но той има и много други опции да Има други пътувате. опции, Може да с пътувате, автобус, може да. с влак, с кола. С автобус е много оферта, между другото, защото нещо от сорта има за по 20 евро от София до Истанбул, пътувате 8 часа. Найс. Да, обаче с влака е 15 часа, така че да. Да, иначе ние първия път, всъщност и първия и втория път, летяхме с Скут. Като първия път беше през Атина, а пък втория път беше през Виена, като часове горе-долу беше същото. Мисля, че 10 минути разлика имаше нещо такова. Да, би 11 часа и неколко. Да, 11 часа е дългия полет до Сингапур и от Сингапур вече до Денпасар пак с Скут беше. Да, 2 часа и половина е горе-долу. Да, като тази година ни излезе около 900 евро отиването. На двама ни. Да, на двама ни. Обаче, мисля, че трябваше да бъде около 750, да кажем. Но аз при запазването на полетите от Сингапур до Бали бях запазила за друг месец. Да. И съответно трябваше да си купим нови буквално 3 дни преди да пътуваме до там. Беше малко критично, нали? Влезе че по 700 и няколко лева, нали? Си рече 300 и няколко евро. 360, 70 евро. В всички видеа от поредицата говорим в лева, просто защото тогава още бяхме по лева, така че сега вече говорим в евро, защото снимаме real time. Да. Буквално днес е петък и утре ще видите видеото. Да. Всяка събота, нали, качвам. Ако сте забравили да се абонирате за канала ми, моля ви, направете го. И лайкнете, коментирайте, пишете. И ако можете да хайпвате. Псувайте ни. То още няма хайпване. Псувайте ни, пишете хейт коментари. Каквото искате. Да има движение. Движение да има. Да. Освен полетите, ви трябват и някакви документи. Като общо взето всяка година се променят това какво е нужно, но главното нещо е виза, естествено. За момента все още за нас българите е нужна такава, като тя се води виза on arrival B1 и ви позволява до 30 дни престой в държавата и може да се увеличите за още 30 дни. Ние така го направихме, малко с грешка, но гледайте видеото от Сидемен, за да разберете каква. Да. Да. И визата струва
25 евро за един месец. 50 лева, да. Да, доплаща се още 25, нали, за второто удължаване. Също така може да си изкарате и C1 виза за 60 дни плюс 60 дни увеличаване, но там е малко по-различно. Трябва ви агент от Бали, който, нали, да ваучне за вас или да знам аз какво мисля, че можеш от сайта не да си изкараш 60-дневната първия път без проблем, без никой. После, ако искаш екстенд, тя може до 6 месеца да седиш, намек 2 пъти да я екстенднеш. Да, общо взето не сме запознати толкова с тази виза. Тогава така, трябва през агент. Да не ви лъжим нещо. През агент. Но има опция да стоите и малко по-дълго време от 2 месеца съответно. Да. Ако ви се иска, пък на нас не се иска. Може да се живот. Освен визата, ви трябва и един документ, който преди бяха няколко различни. Ние като пътувахме, беше нещо Health Pass, пък Declaration за това какво носиш, колко чанти, не знам си какво си. Сега вече всичко е направено както в другите азиатски държави, в които сме били и се води Arrival Card, като това е абсолютно безплатно. Ако попаднете на някакъв сайт, който ви иска пари, със сигурност е скамерски, така че внимавайте общо взето откъде си купувате и визата, и да, като цяло само government сайтове. То си пише на тях .id, gov, нали, смисъл. Government сайтовете са. И мисля, че имаше още едно нещо сега от тази година, което е, но забравих какво е сега. Някаква туристическа такса има сега. И те всеки ден ги сменят тия работи. Да, всеки ден ги сменят, така че преди да пътувате, гледайте. Government сайта за визите. Абсолютно, направете си проучването. Да. И сега вече може да преминем към спането. Аз като резервирахме нощувките и бях казал, слагаме си лимит до 50 лева на нощувка, което за 50 лева можеш да спиш на брутални места, между другото, в Индонезия. Доста е достъпно спането, знам просто. Имахме колаборации с няколко. 3. Да, 3. В Кинтамани сме спали 4 нощувки. Абсолютно безплатно. Да, абсолютно безплатно. 2 нощувки в една вила, другите 2 нощувки в друга вила. И също така спахме 2 нощувки в Убуд безплатно, в Private Villa отново, на един брутален резорт. За втора година правим колаборации с тях. Тя прави. Аз съм човек, където носи раниците и кара скутера, нали? Така. Да. Тук сега съм извадила колко ни струват нощувките, за да може да добиете най-добра представа. Като общо взето между 15 и 30 евро може да получите абсолютно всичко, което ви е нужно от чисто поддържано място, с басейн, с закуски, всичко. Да, всичко. Ние общо взето си имахме една цел, всяко едно място да има басейн, за да може да работим оттам, нещо, което не направихме. Нито веднъж, но пък си плащахме за басейн. Един път в Убуд работихме. Прав си. Един път от Убуд и винаги гледахме да има басейн и накрая не сме влизали. Да. Освен в един. И на този на гилитата си го ползвахме, ма там не работихме. Ние там бяхме отпуска, да. Така че... Да. Така, започваме поред. Първо бяхме в Кинтамани 4 нощувки, там, както разбрахте, бяхме за без пари, така че не го борим това, но цените са пак горе-долу в този диапазон. Не е от най-евтините места, но има опции. Има си, да. Просто там няма чак толкова много вили. Да. Защото не е чак толкова туристическо място, реално. Да, след това бяхме 5 нощувки в Улвато, като там ни излезе 100 евро. Всички нощувки, които сега ще кажа, включват и закуски, така че няма да го повтарям, нали, за всяка вила. Да. Беше доста сладко местенство, аз ще ги оставям. Беше супер. Имаше си басейн, всичките някъде, не знам аз къде ще го Беше малко по-далече от същинското Улвато. Просто карахме с мотора 15-20 минути до него, но така си избрахме ние като цяло. Да може да не сме чак толкова в удница. Да, бяхме буквално в някаква джунгла така. Супер зелено беше навсякъде. Да. 10 точки за това място. След това бяхме в Убуд. Колко нощувки се падат? 8. Общо 8. Да, като 2 от тях, нали, бяха в колаборация, така че бяха безплатни. За 2 от другите дадохме 34 евро, а за 4 90. Горе-долу, както виждате, се въртат около 20 евро. Влизали сме си в това е за двамата. Поставения бюджет, да. В следващото място беше Амет. Там бяхме 3 нощувки и ни е излязло 48 евро. Там беше много готино бунгало. Да.
Амет, общо взето, е доста нетуристическо място. Това е, може би, най-ефтината цена за нощувка, която сме имали. Да, така като 16 гледам. евро. 16 евро на Да. вечер. Да, това е било най-ефтиното място, а пак си имахме басейн, закуска, беше супер. Там ни дадоха чисто нова Yamaha NMAX 155 кубика. Да. О, и даже това ни дадоха, бе. Плавници, там, Да. шноркелинг гир. Там май си платихме. Да, бе, плаща се. 2 евро там. Май беше 2 евро. Но, да, просто в Амет, наистина, в смисъл, няма почти нищо. Много малко уестърн места за хранене. Да, така повечето е... Там повече от 3 дена, според мен е... Който иска да види истинското Бали, Да, това е мястото. това са местата, да. Има супер яка гледка към Магунг. Да. За шноркелинг не мисля, че е най-доброто. Реално отвънка не изглежда така, обаче като се потопиш отдолу, виждаш с метри напред. Да, ма не е като на гилитата. Не, много синьо. Това е много Да. близко. Да. Следващото място беше Сидемен, където бяхме 4 нощувки и са излязли 108 евро. Общо взето в Сидемен са малко по-високи цените. Ние даже едва го намерихме това място. Да. И то даже всъщност имаше някакви по-ефтини места, но бяха без басейн. Пък ние, нали, искахме басейн. Искахме не просто басейн, искахме басейна да гледа към Магунг. Little did you know, никога не влезнахме в него. Да, нито се снимахме, примерно, Да. на него. Но, както и да е, беше супер много. Аз обожавам просто си да Там мен. бяхме направо на целият етаж от самото място. В смисъл, на първия етаж беше закуската, на втория етаж само ние и Да. в двор имаше още Мисля, че 2 3-4 вилички. бунгала. Да, нещо такова. Надам, надолу не си сигурна колко са Но точно. си да мен ми е много на сърце, защото наистина е супер спокойно място и буквално това е единственото място в Бали, където сме се разхождали пеша по улицата. Да. Без да ни сгази нещо. То дори почти не минава нищо. И на други места сме се разхождали, но се опитват да ни сгажат. Да. То така. На следващата ни спирка вече са гилитата. Това са една групичка острови, които принадлежат към Ломбок и са на колко време горе-долу с ферибота? От Паданг Бей, което е в по-източната част на Бали, е по-близко до Амет. Оттам е час и половина, час и 45 минути. Ако тръгнете от Санур с фастболт е 3 часа, 3 часа и нещо, да. Ако сте гледали такива видеа с ужасно пътуване, може да разберете от гайда, който ще бъде долу в описанието, Прави ми реклама. как се стига до Гили. Да. Вземете си гайда. Вземете си го, да. Ще спонсорирате... В него има канала. много информация. Реално те са 60 и колко страници? Над 60 страници са и всичко има. Каквото ви трябва. Линкове, места за спане, препоръки за храна, за места за хранене, за всичко бе. Бе, къде е хубаво, къде е Забележителности. гадно, всичко е казано. Да, продължаваме напред. След гилитата отидохме в Ломбок, като... Каза ли колко пари ни струваше на гилите? Май да. Или пък не. 138 евро беше За на пет гилито. нощувки. Брутален резорт. Има даже в YouTube документален филм за резорта. Да, наистина уникално място. Със сигурност ще се върнем на Гили и със сигурност ще се върнем на това място. Точно там, просто никъде другаде даже вече не бих спала, освен там, защото е на Жестоко уникално място, където не се чуват молитвите от джамиите и просто е 10 от 10. Да. След това бяхме, нали, както казах, за 10 нощувки на Ломбок, като тук вече, нали, малко по-нишово, не е за всички тази част, така че ако няма да ходите скоро в Ломбок, може да я прескочите. Да. Но там, в Кута, е супер вече туристическо. Не, че има много туристи, но просто е доста развито. Има много уестърн ресторанти, много магазинчета, всичко си има. Ме направо Общо жестоко. взето. Да, много е готино. Там бяхме 5 нощувки за 110 евро, но това е единственото място, на което нямахме закуска общо взето. Да. Но пак си заслужаваше, защото ние доста време прекарахме в тази стая. Си много хубава стаята. Но бяхме попребити малко. Бяхме пребити и валеше и да. Не можахме да се насъдим на плажовете, които Кута и околията предлагат, но ще се върнем някой ден. А пък вече Сембалун и Тетебато са за хардкор туристи. Да, може да се... Там хора, за първи път аз в Booking съм филтрирала да ми излизат
нещата от най-високата цена за спане надолу, защото в Тетебато ми излизаха хиляди места за по 10 лева на вечер за двамата. Обаче тези места, ще оставя снимка, те приличат на курник. Буквално Колиби. дървена колиба. Дето даже и матак, не съм сигурна дали има. И нали, така скровам и те не свършват тия места и викам, чакай, обръщаме филтъра наобратно и така си намерихме мястото. Там бяхме 2 нощувки за великата цена от 36 евро, което беше от най-скъпите места. Там човека беше много добър. Да, там гида ни беше уникален и в предишното видео го препоръчахме, така че ще се върнем ние, специално в Тетебато, защото трябва да си чекнем местата, които не видяхме. Да. А в Сембалун за 2 нощувки бяхме дали 60 евро. Много скъпо, бе. Да. Там нямаше много опции. Там нямаше почти никакви опции. Да. Хора, в Сембалун буквално бяхме 10 човека, които сме бели, така да. Болета. Бяхме 10 човека и постоянно се засичахме и Сембалун и това бяхме, нали, туристите, а пък другите туристи си бяха индонезийци. Да, и то даже половината от тези хора спяха в мястото, където и ние спахме. Да. И дори с една двойка, баба и дядо от къде бяха? От Нидерландия. Нидерландия, извинете. С тях се оказа, че в един и същи ден ще ходим към Тетебато и сме се разбрали с един и същи човек да ни е шофьор. Да. И просто си разделихме съответно там таксито, да го наречем. Там пак имаше драма. Колата. Да, малко не искаха да ни свалят цената, все едно да си я разделим, ами искаха да платиме двойно. Той нас ни каза, една цена за двамата, нали, голяма кола ще ни кара и на тях им казал същата цена и вместо да ни вземат с една кола всички заедно, той искаше да ни вземе на подвойка по толкова. Ама накрая се разбрахме. Не бяхме с него. С един друг бяхме. Намерихме си с дядото, той ходи да се разправя там, да се пазарят. Да, просто наистина там... всъщност то си имаше туристи. Не мога да кажа, че беше препълнено с туристи, но освен нас 10 бели, имаше просто туристи от Джакарта, от Ява, нали, индонезийци. Забеляваше си доста такива, които са си индонезийци и си караха просто с моторите по островите. Да. И сега теглим чертата. Спане за 40 дни ни излезе 724 евро. За двамата. Така е. С закуски. Ако щете. И 6 дена, нали, които казахме, че са на колаборация. Да. Но мога да кажа, че тя заради тия 6 дена на някои места се поизхвърли. Да. Колкото и ефтино и да ви изглежда, тя пак се поизхвърли на някои места. Защото нали да си спести. Да си се поглезя. В смисъл, ние бяхме и на едно място, където си бяхме с наш си басейн само, не общ такъв. Да. Да. Супер. Продължаваме нататък към транспорта, неговата част. Така, за транспорта. Първо да кажем за такситата, защото като кацнахме на летището, естествено нашия приятел Ньоман беше там. Ако ви трябва човек за такси... Си купете гайда! Купете си гайда. Там има ли го Ньоман? Естествено, че има. Ето. Даже и Пъто има. И Деди има. Трима шофьора съм ви дала в този гайд без пари. И ще ви спести много. Буквално. Взени 40 евро от летището до Кинтамани, което това са ти 80 кусур километра. Да. И то беше по нощите. По нощите, 3 часа и кусур трип. Даже ни спря на едно място да си вземеме нудли. В смисъл, той искаше да ни намери някакво място за хапване, някакъв варунг, обаче просто беше много късно и... Просто минахме през супермаркета и си не взехме най-различни неща. Така се разбрахме накрая. Да, и за 40 евро. Тръгвам да казвам в лева, съжалявам. Иначе също така на по-кратки разстояния, примерно от 30-40 км, зависи как се разберете, но от сорта на 15-20 евро са такситата. Ако искате, може доста често за цял ден да си вземете такси с гид, нали, който ви води по най-различни места, които той ги знае, независимо къде сте на острова. За целия ден взима горе-долу по 40 евро. Така съм гледал, защото аз съм в много... ние веднъж даже го ползвахме всъщност. Да? Един, който някакъв Лаян беше. Лаян от Убуд до Мундук. Да, и спряхме на 2 водопада. Даже за 25 евро ни е закарал. Да, нещо такова. Беше 50-60 км, изпряни на водопади.
И това с... Не, това Копилуак беше с... Копилуак с Деди беше. с Дедито, да. Да, няма значение. Дедито от Мундук до Супер Чанго. ефтино е, просто От това е. Мундук до Чанго за важното. 60 км с спиране на плантация ни взема 30 евро. Да. Мисля, че. Така че там са много смешни цените такива. Ако сте примерно да речем в Чанго, искате да отидете на някоя кафенца, дето е на 10-15 минути каране, ако си викнете скутер, той е от 1 до 2 евро. Максимум. Ма това е максимум. Много таван. Ако си викнете кола, да речем 2,53 евро. А за с викането, тук е време да споменем, че ви трябват 3 приложения, които са ви крушал за представя ви в Бали. За Индонезия. Да, за Индонезия. WhatsApp. Това е просто за да. да си пишете с всички. Чуеш се кое е третото. Буквално всички. И другите две, които нали са за придвижване наляво-надясно. Grab и Gojek, като Grab е Една идея по-скъпо. по-скъпо, но е по-достъпно, просто защото за Gojek ви трябва индонезийски номер. Да. А ако вие си вземете сим-карта само с интернет, съответно няма как да използвате Gojek. Защото то праща SMS за регистрацията. Да. Ние ползвахме Grab. Да речем, примерно, ако сме в Убуд и искаме на 15 минути от нас да те вземе скутер, примерно ще ти вземе 20 000 рупи, което ти е 1 евро, а с Gojek ще ти вземе 18, което е 90 цента. Нали? Да. В случая. Те си се трупат реално, ако го ползваш редовно, но за такива ние колко пъти сме се возили на Grab? На скутер веднъж сме се прибирали от Савая. Да, от едно парти. И то тогава не беше с Grab, защото се разбрахме помежду си. Да. За по 2,50 ни прибрахме евро на човек. Иначе да си наемете скутер, зависи колко е голям скутера. Ако си вземе най-ефтините с купи, което е 110 кубика, малко по-малко скутер. Не ви го препоръчвам, ако сте двама. Ако сте двама и сте 2 метра като мен, смеят ми се местните. Иначе може да си вземете на ден, за ден директно, примерно за 4 евро, което е 8. Да, горе-долу толкова. Да. Vario, Honda Vario, което е малко по-голям скутер, върви горе-долу пак така от към 4 до 5 евро. Yamaha N-Max, която тя се води към Maxi скутери, те са по-големи, от 12 в лева. 6 до 7,50 евро горе-долу. Да. Ние сме давали 10 евро, но беше там от Кинтамани, втората. Да, в Кинтамани единственото място, където беше много скъпо да си те бяха голямото добро утро там. Ама те май ни взеха просто пари, защото нали бяхме за без пари. И да изкарат пари от нещо. То си беше вила на местен смисъл, не беше някакъв голям хотел. И съответно, явно за да си се подкрепи човек. Да. Но ако вземете на месечна база за целия месец скутера, колкото по-дълго взимате, така те работят нещата в Индонезия, колкото по-дълго взимате нещо, толкова по-ефтино ви излиза. Било ако то вземете скутер, за един месец, да, Honda скупи би струвала за един месец 40 евро за целия месец. Yamaha N-Max съм виждал цени от 75 евро до към 100 евро за целия месец. Да. Така че много варират, зависи как се разберете. Но ние, де-факто, си наемахме от всяко място, където спим, просто защото нали, се местихме през 3-4-5 дни. Да. И нямаше как самото местене между местата да стане с скутер, понеже нали, имаме доста багаж. Да. Доста. С раници пътуваме. Честно да ви кажа, ако отида там за по-дълго време, 6 месеца, бих си купил скутер и накрая ще го продам. Да. За същите пари почти. Чиста работа. Да, един N-Max на 3-4-5 години струва 1000 евро. Mm-hmm. И ще го продадеш после за 900 евро, ти си... Да. И какво? Да завършим за транспорта, че просто трябва много да внимавате. Да. И не е за всеки, така че ако не сте много сигурни в шофирането на скутер, по-добре си ползвайте Grab, Gojek. Да. Или коли, отидете на малко искате. по-спокойно местенце. Да, за да се научите горе-долу. Да, не в голямата лудница. То как да се научиш, като ти ще се научиш на спокойното и след това отиваш на лудницата и така има 20 мотора върху тебе. Да. И все пак в Бали трафика нищо не е в сравнение с Виетнам. Да, така е. Там просто. Що казвам? Не, издадох го. Няма да го ползваш във видеото. Добре. Не сме ходили във Виетнам. Да. Горивото за скутерите сипват Pertalite се води. В Индонезия бензиностанциите са държавни и там се контролира от тях горивото. Също така има едни малки като
машини за пуканки, които са Така им си викаме. от местните. Те там горивото е или същото, или с Малко по-скъпо. 10 цента по-скъпо. Да. Горивото е 50 цента на литър за скутери. На колите сипват 9,5, което е 70 цента, 75. Не знам, аз не шофирам, не Да. зареждам. Ще да и чакам отстрани. 70-75 цента е за колите, пък за скутерите сипват малко по-ниско октаново 9,5, 9,3 примерно сипват. Всичките скутери се карат така и лодки. И да. Така, да. Дайте да си говорим сега малко за активитита. Да, Да, нещо без което няма как. точно така. Все пак се отишли на почивка там. Да. Така, можем да кажем, че... Да започнем с забележителностите. Да, Горе-долу забележителности имам предвид храмове, водопади, такива неща. оризища Да. се плаща. Входа е между под евро Някой до, път просто плащаш паркинга за 10 цента. да, до 2-3 евро макс. Да, най-скъпият ни водопад е бил 7,50 евро, секумпул. Да, защото бяхме Да. с гид. Точно така. Но иначе всички други водопади бяха по Евро, смешни пари, да. под евро. Даже на някои места ти дават вода, примерно, или сувенирче. сувенирче също нещо така такова. цената, да. Други активитета. В Кретията има Кретия Убуд, това го знаете, там с люлките, с рокличките, всичките тия работи, естествено госпожата първата година се възползва, не? Няма как. Отишва в Бали и няма да се направи. Няма да се люлям. Да. Струваше 12,50 евро Да. да си дадат роклята и да се люляш, нали? И аз Ти да плати за снимка. аз да снимам. Обаче мене беше страх, че ще каже не, много тъпи снимки, ти после снимал, нищо не се снимал. И си наех и фотограф за 10 евро. Да, общо... Общо 22,50 ни е струвало това, да те снима фотограф и аз те снимах И входа. и входа. Да. Не, входа беше отделно. Така ли? Входа беше по 2,50 евро на човек. Мгм. Да го разгледаш, но то е пълно там с пътечки, с оризища. Да, много Всичко можеш красиво да място. правиш, Не да. е просто някакъв Да. инстаграмабъл спот случайно. Реално Има си брутален ресторант, има направено брутални много басейни. добре. Да. Ма за басейничната май се плаща. Да, за басейните се доплаща. Нещо много късо беше пак 5 или 10, Мгм. 10 евро, никакъв шанс толкова скъпо да е било. И ако е 10 евро било, е било с някаква консумация. Да. Друго какво сме правили? Карахме АТВ-та. Тоест, Да. той караше, аз се возих. За час и половина, с включен обяд, АТВ-тата със собствен транспорт отидохме до там, струваха 25 евро? 850 рупии, Значи са ти 42,50. Да. 85 лева. 42,50 Мгм. евро. Какво Да, друго сме правили? главно сме си правили активитетата сами. Фащаме скутера, Да. 50 км, караме, отиваме, виждаме Реално си нямате какво си искаме. нужда изобщо от гидове Да. или подобни. Казват Google Maps бъркал. Какво бърка Google Maps? Google Maps някой път те прекара просто през много През там- кози пътеки. през козите пътеки. се справяте. Да. Аз имам вече, може би, 5000 км на скутер, да не Да. се и повече. Така че се справяме и по козите пътеки се справяме. Маргаляли сме се вече, играли сме го това родео, така че няма проблеми. Масажите, бе, как най-важното Мале, активити? масажите, да. Масажите забравихме. Значи хора там, ние всяка седмица сме на масаж. Да. Поне веднъж. Има масажи на плажа за по 5 евро за 1 час, балийски масаж. Има и такива за 40 евро Да, на разбира час. Разбира се, в нали, много Ние сме ходили на... хай клас спа. Айде, на плажа не сме били чак, Не сме били. но да. сме били в такива масажни студия, където са по... Да. лошо, просто не е уединено да сте в стая завеси. сами, ами е така, са наредени много легла едно до друго, има само завеси между вас, съответно, ако някой дойде да го мачкат, докато вас ви мачкат, се чува и нали малко е тъпо, но реално като качество на масажа са... Да. Но уникални. пак самата стаечка си е с климатик, Да. тихичко е. Мисъл. Музичката си Да, има, музичка всичко, си има, всичко си е топ. И тия са за по 7,50 евро сме правили. Да, точно Да. толкова. Да. Даже по-ефтино, за 12 лева мисля, че сме ходили. Има и такива да сме правили. Да, аз Да. казах, че горе от 5 евро започват. Да, и По-евтини вече не сме съм ходили виждал. на такъв за 40 евро. Да. За двамата, нали? На Слео спато в Гилея. Да. Ма там е... той там е уникално. масажа е 2 часа за Да. тия пари. Да. Все пак 40 евро на човек за 2 часа масаж.
рефлексотерапии, не знам си какво, къпеш се, после те ти дават Някакви чайове. маски с алоe вера, пък фейшъл даже са ни правили. Ето тези услуги може да кажем сега. Ногтите ти и това. Да, и косата ми, и твоята коса, дето... Да, аз ходих на Бали съм ходил само веднъж на Браснар. Беше 25 лева, спомням си го. Да. 12,50 евро за брада и за коса. Нещо, от което сега имаш нужда. Огромна. Но вече съм прекалено плешив вече за браснари, така че да, само на брада. Утре съм на брада, затова съм така като мемуна. И... Твоите ногти колко бяха? Ногтите ми бяха 25 лева. Примерно, или 27 по-скоро бяха. Да, нещо такова. А прическата ми беше 10 лева, мисля. То го има в влога на Гили. Да. Общо взето, ако прекарате повече време там, не дейте да пропускате. Да. Да се поглезите с... Мога да кажа, почистване на лице. Ходих в Луловато, също беше много ефтино. Абе да. В Луловато май беше 20 евро всичко. Ама аз там бях на почистване на лице плюс масаж. Да. За 20 евро 2 часа. Смисъл. Да, тук само почистването е 50 евро. Да, беше са... преди не знам колко години, когато... Двойно по-евтино от България, да не кажа и тройно. Няма как да не говорим и за храната, все пак това ми е любимото. Все пак трябва да оцелем. 40 дни трябва да се яде. Да. Така, първо да кажем за ресторантите. От ресторантите има местни ресторанти на местните, които се казват Варунг. Там може да седнете и да ядете основно ядене за 1 евро, буквално, и то стабилно количество. Аз не мога да си го изям дори. Да, нудли с зеленчуци и пилешко месо. Дори ние с нея сме вечеряли двамата за 2,50 евро общо. И сме яли по една голяма порция с нудли, с пилешко месо, зеленчуци и наденичка имаше вътре. И сме пили една вода двамата. Общо 2,50 двамата сме яли на ресторант, нали, Варунг. Също така съм виждал места, които са по-така изглеждат като стрит фуд. Там да, можеш е за като такива колички на улицата, буквално. Там можеш и за 50 цента да се наедеш. Да, има също така Night Market, където е също много ефтино. Да. Вече към ресторантите. Да, среден до към висок клас ресторанти мога да кажа. Среден към висок. Има основните ястия са от 3 евро до към 5 максимум. Да. Вече по-хай клас ресторанти има порциите са, да речем, от 6-7 евро. Най-скъпото е, съм виждал някакви пици, примерно. Те са били за по 8 евро, да речем, максимум. Да. Това са вече ресторанти, които са много хубави. Естествено, има, може би, много по-хай-енд. Има Мерлин, нали, такива ресторанти, които са много, много феймъс и те са много намазани. Да. Там си се едно, че си в България. Да речем, да седнеш, да хапнеш нещо пред ястие с салата, основно десерт, да пинеш нещо, по 50 евро на човек мога да плащаш. Да. Ма то реално, където искаш, мога да отидеш да се плащаш тия пари. Но общо взето най-голямата сметка е така, където сме давали. Мисля, че в Сидемен беше за 40 евро. Да. И в гръцкия ресторант. Ядохме. В гръцкия ресторант. Много неща. В смисъл, това включваше. Аз ядох 1, 2, 3 неща. 3 неща. Той едно нещо, аз пих коктейл, той пи бира и това за 40 евро. Да. И в гръцкия ресторант, ма там направо... Да. Там си бяхме пак за 4 евро. 7 различни работи. Плато морски дарове. Гирос, сувлаки, гръцка салата, маслини, задзики. Аз бих узо ли се опивах? Да, узо пих. Узо пих. Ти пи някакъв коктейл. Аз пих, да. За 40 евро това си. Или вино ли пих? Не знам. Да пих някакъв алкохол. Да. Там голям смях с скутера, като стигнахме. Да. Как не видихме сценки. Много е достъпна и храната. Да. А пък супермаркетите, мога да ви кажа, аз последно съм гледал цените горе-долу. Примерно тук пилешкото месо, гърдите, пилешкото филе, тук в Ридъл е към 8 евро килограма. Да, последно съм гледал все едно, че е в ЕБАК, там тяхното, те имат и тази услуга. Където, нали се представете, че е една идея по-скъпа от да идите в ресторанта. В ресторанта, в супермаркета. Беше 375 евро пилешкото филе. Да. Това къса вметка, нали? Иначе мога да си напълниш торбата с чипсове, вафли. С чипсове, вафли, някакви сладки работи, солетки, сладки, най-различни такива и ще дадете 2-3 евро максимум за една пълна чанта с такива глупости.
Водичката там е 20 цента. Голямата. Литър и половина. Тук е станала 1 евро вече по магазините. Да. Супер ефтино е като цяло. И дори тези продукти, които са внос, както при нас, са двойно, тройно по-ефтини от България. А пък Да, пак или са пък внос. И горе-долу някои на- са еднакви. Да, като някои нас, са да. на същата цена, каквато е в България, но даже то по-скоро било на същата цена, каквато е в България преди да заминем, защото ние с Да. тази я сравнявахме, а с Точно тази така. сега вече не е баш Сегашната така. вече е... Така че е по-ефтино със сигурност. И сега... Да, Тотал. точно така. Разбивка на... В смисъл не разбивка, ми сбивка. Сбивка на нещата. Значи казахме 900 евро за полети, Да, 724 за спане. да, Общия тотал е 3000 евро, да. които сме похарчили с полети и с спане. И За с всичките 40 дни. активитита, транспорт от място до място, За двамата. храна за двамата. Общо 3000 евро сме похарчили за 40 дни в Индонезия с полетите на отиване. Да, на връщане не ги борим тук, защото просто се Обикаляме връщаме от още. друга държава. Да, още обикаляхме. Да. Но то тогава реално взехме и доста скъпи билети. Да. В смисъл, сега като гледаме цените какви са и ние, че сме ги взели на 900, а не на 400, си е било голяма разлика. Ами това заради грешката ни като цяло. Да. Ако нямаше тази грешка, ще да е Грешката още ми. по-ефтино. Да речем, ще да е 2800. Всичко. Като сме се разсепели, за 40 дена сме се разбили. Да. Ходили сме и на парти на Савая, което Да, е там беше най-добрият входа клуб в Азия. 100 евро за двама. 40 евро беше на човек. Да. Не се ля. Ми, като Да, сложиш и като сложиш и шкафчето, а ако спият, смятаме и пиене, да. Така, там доста отидоха реално. Да. Та, това е от нас. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми и очаквайте следващото видео от Куала Лумпур. И пишете коментари, бе. Да. Псувайте ни, каквото ще Ай, сега свам псуване! Пишете ни сърца! Сърчица, кажете колко сме убави. Чао!